Добър ден. Добър ден, дойдох да проверя резултат. Не, че има смисъл, да, ама може да има някакъв смисъл. Що знае ли човек? То не, че съм човек, да ви кажа, ама все пак да ви дали има някакъв смисъл. Имате шестица. 1 милион. Моля? Честито! Може да обиколите света. Сега втасахме. Ама Ето сега си с пари. Ама това май също е банално. Сега, къде е? 6, 5, 1, 4, 1, 4, 7, 9, 7, 9. О! Ало, здравей. Кого търсиш? Не зная, Кого търсиш? Не зная, вие ми се паднахте. Чакай, затваряй, ще чакам разговора. Искам да ви кажа, че аз ви спечелих. Ало? Да, но много се радвам, че... Затваряй телефона, бе. Много се радвам, че разговарям с вас. Нормална ли си? Абе, я сепни майката. Ало? Мислех, че ще ме попитате, Дано, какво ще правиш до вечера? Да отидем да пинем някъде. Ама